Борис. Той ще умре ли сега? Да. Сега ще му правим ритуално погребение. Добре. Айде. Отиви да видиш. Те двете не захапа зуб. Физиономията! Айде, щипни ме. Нема да щипне, бе. Той знае, че го бутнеш в водата с това. Я гледай. Айде, чао. Отиви си. Сега отива на там, айде. Чао. Бутни го с водицата, да гледай го. Аз искам да си тръгне така ритуално. Той ще го накараме да си тръгне ритуал. Той трябва да усети водата, този гад. Чао! А, виж какъв е